Чухте ли песничката, бежица? А за какво се разказва в песничката? Thank you very much. За песничката се разказва. Това е едно мече, дето казва... Thank you very much. An apple for you. Да. An ice cream for you. Я вижте картинката. От картинката ще разберете какво си дават децата. Момиченцето дава на момченцето ябълка. И какво му казва? Какво му казва? Thank you very much. Като му дава и му казва thank you, here is an apple for you. А пък момченцето какво дава? Я да видим, служи на песничката. Какво дава момченцето на момичето? Дава на момиченцето. Дай надолу, мръдни го надолу. Какво дава? Още давай надолу, надолу, надолу. Какво му дава? Сладолет. Ice cream. Ice. И какво му казва? Here is an ice cream for you. Окей. Okay. И какво казва момиченцето? Thank you very much.